Корелационен анализ, коефициента на обикновена линейна корелация на Пирсън с калкулатора MSM 1.10. Ако не сте успяли да инсталирате SPSS, задачата свързана с корелационен анализ може да я решите с помощта на специално изготвеното за целта учебно помагало, заложено в Excel-овия файл. От титулната страница избираме линка обикновена линейна корелация. Страницата е конструирана така, че в лявата й част, в таблица 1, трябва да бъдат нанесени стойностите на изучаваните променливи величини, а след това в таблица 2 ще се появят коефициентите на корелация между тях. От линка HBAT200 дава възможност да отидем на съответната страница с данни, оттам да копираме съответните колони. Поради ограниченото време на филма, предварително съм копирала стойности, така че директно отивам на страницата обикновена линейна корелация и поставям изучаваните променливи величини. Напомням, че с тези калкулатори се работи по-успешно, когато вмъкването на стойности става с функцията PaySpecial Values. Нека да разгледаме резултата от анализа. На фигура 1 е представено разпределението на стойността на всяко от променливите, както и диаграми на разсейване между всяка двойка променливи. Те вече бяха коментирани в разглеждането на алгоритъма за построяване на матрична диаграма на разсейване, така че няма да се спираме отново на тях. Само ще повторим, че няма основание да считаме, че съществуват нелинейни зависимости, т.е. за изследване връзката между променливите величини може да се ползва коефициентът на обикновена линейна корелация на Пирсън. Резултатите от обработката са представени в таблица 2. Изписана е само половината от цялата корелационна матрица, онази част, която ползваме за анализа. Както се вижда, коефициентът на корелация между поръчки и фактуриране и електронна търговия е 0,217, между скорост на доставката и електронна търговия 0,241 и с процента от хартиени продукти, които се задоволяват фирма HBAT, 0,256. Т.е. електронната търговия не дава сериозно отражение върху оценките по останалите продукти. Вероятно това е дейност, която не е особено развита в фирма HBAT и съответно не води до ускоряване, съществено подобряване на оценките по другите индикатори за качество на дейността на HBAT. Най-силна е зависимостта между поръчки, фактуриране и скорост на доставката, което е логично от гледна точка на процеса на търговия. На следващо място се нарежда скорост на доставката и процент от хартиени продукти, които фирмите задоволяват от HBAT. Това е един много важен коефициент на корелацията, който показва, че колкото по-висока е оценката за скорост на доставката, толкова в по-голяма степен фирмите предпочитат да ползват услугите на фирма HBAT. Поръчки и фактуриране се отразяват значително върху тази резултативна променлива, каквато е X22. За удобство при ползване на калкулатора, под таблицата е дадена скалата за оценка на коефициента на корелация, как те се интерпретират. Важно е да се отбележи, че и статистическата значимост на коефициента на корелация е нещо, което трябва да бъде анализирано във вашите изпитни проекти. Статистически значими са коефициента на корелация, които заемат по-висока стойност от критичната, която може да откриете в приложение 5. Критичната стойност при n равно на 200 е 0,138 при равнище на значимост 0,05 и 0,181 при равнище на значимост 0,01. В корелационната матрица, представена в таблица 2, за удобство, статистически значимите коефициенти на корелация са обозначени с една и две звездички с една, ако те са значими при равнище на значимост 0,05 и с 2, ако са статистически значими при равнище на значимост 0,01. Всички коментирани коефициенти на корелация са статистически значими. Това е факт, който се дължи на големия обем на извадката.